Да кажем, в моя конкретен случай, една от най-големите ми каузи mm -hmm. е моето общество да бъде част от цивилизацията. А ти О, си да, човек, в този смисъл. Да, ти си човек, който си заставал зад много такива подобни yeah. а, свои мисии, а, защитавал си включително а, някои зелени идеи през годините. Mm -hmm. Та, не случайно те питам: кое е най-водещото, нещото, което винаги те е връщало да, тази в около е добре, добре, че я направи, защото. Аз съм твърдо беден. Аз съм живял 20 на години в онова време, преди 89-та година, преди 10 ноември. Мнозина, почти твой набор, те не знаят това време. А още по-трагичното е, че вече има поколения, които ще се ревизират политически като граждани, ще се осъзнаят като политически граждани и те са видяли в своя съзнателен живот само единствено Борисов, Пеевски и е такива лица, такива герои на нашата политическа сцена. И именно като човек, който е живял 20-ти на години в онова време, преди 89-та година, аз бях в казармата, когато свалиха Тодор Живков. Не помня го това ясно, много, този ден много ясно. Бях в едно поделение близо до Плевен, противовъздушна отбрана беше. И си спомням как цялата държава, поне доколкото можех да видя отвън, отвътре, или от, гледайки от поделението към държавата, а и в самото поделение всички, всички бяха затихнали и се чудиха какво ще последва тук нататък. И за мен на 10 ноември 1989 година, и, и това ще го кажа без никаква без пломп и патетика излишна, беше повратен момент. Защото аз си спомням, наистина нашите, моите и на моите приятели, част от които овие вече ги няма, си спомням начина, по който ние гледахме на запада, да го кажем така. Това беше хубавата рок музика, това бяха качествените кастофони. Най-западното нали, най нещо, което можеше да се случи тогава, беше да слушаш тайно, или не тайно, но с големи трудности, Белградското радио, нали, радио Белград, други програм, а, мисля, че беше, когато пускаха всеки петък от 12 до 2, или от 1 до 2, нещо от рода, пускаха рок музика, хард рок музика и хеви метал музика. Така, че за мен на 10 ноември, със сигурност, а, м нямаше съмнение, че България трябва да тръгне в друга посока, трябва да тръгне в вярната посока, връщам се към предишните си думи и да се върне там, където тя винаги е принадлежала, докато през 1944 година другарите, братушките са ни отклонили от този път насилствено с окупация и, и това беше наистина голям импулс на хората тогава, тогава по площадите, още тогава между другото се говори за западни агенти, се говореше за западни агенти, за фашисти, Терми... Сериозно ли? Да, Тези наративи да, са да, константни. Да, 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 точно така. БСП-то тогава още бяха БКП от 91-а, мисля, че имаха референдум с който си партиен референдум, с който си смениха името на, от БКП, на, от Българска комунистическа на Българска социалистическа партия. Техните гаолайтери, техните функционери и говорители по митингите, червените тогава, определяха всички нас, сочиха към синята част на площада. Имаш, и тогава имаше протести, контрапротест. Нали? И сочиха и казваха, че това са фашисти. Така че този наратив нали, за вредните прозападни хора, които са фашистите, нали, той си от тогава. Това не е нищо ново. Те не измислят нищо да ново. Да и не. Не мислиш ли, че примерно преди 5-6 години те не бяха толкова устойчиви тези внушения? Пак е имало националистическо кремълски партии у нас, но не се е внушавал като че ли до такава степен. М -м -м -м. С толкова открити а, ами... дезинформационни... Да съобщения и пресъобщения. Може би в тази история от 1989 до 1989 до 1924, ако мога да откроя няколко ключови дати или периода, със сигурност един от тези периоди е 1997-2001 година. Това е мандата Костов, управлението на кабинета на Иван Костов. Тогава България стъпи твърдо на своята проевропейска позиция и посока на движение. Тогава се заговори. Сега малко по-рано няма значение, но тогава стана ясна и напълно реалистична перспективата България да влезе и в Европейския съюз, и в НАТО, отбранителния съюз НАТО. Това е един от ключовите моменти. Един друг обаче ключов с негативен знак момент, струва ми се, беше. Причините са въпрос на отделен анализ и исторически разказ. Свалянето на кабинета Фири Дмитров. Тогава струва ми се, ДПС придобиха. Трябва ли да бягаме от политиката? Ти ще водиш разговора, какво искаш си ще говори бягаме, ми да. Говорим и за видове бира след малко и. Добре, добре, окей. алкохолни напитки, но все от някъде се тръгва, предполагам. Та, тогава ДПС с... взеха тази роля на Uh, струва ми се. Това беше момента, в който ДПС започнаха да добиват сегашните си характеристика, тази, която имат сега на балансера. И тогава имаше един син, деп, силен депесарски шут и така нататък. Така че всъщност откъде тръгнахме, целият този период аз бих открил наистина две-три дати, в които България м, така устойчиво вървеше в правилната посока, с колебания, разбира се. Една от тях, както казах, е мандата на ОДС, мисля, че беше тогава кабинета... 97-2001, да, кабинета Костов. И сякаш, сякаш, особено след като наистина България влезе и в Европейския съюз почти напълно, само Шенген и Еврозоната ни останаха Влезе в НАТО. Почти напълно остава само да въоръжим войските си, нали, да ги подготвим и обучим по натовски стандарт. Иначе сме в НАТО и в Европейския съюз. Тези партии, тези явления и тези говорители нали, на антиевропейската доктрина, да го кажем така, т.е. говорители срещу бъдещето на България. Защото бъдещето на България да се върне там, където е принадлежала, в семейството на цивилизованите народи. Често обичвам това да го цитирам. Това е от Манифеста за независимост. Който, нали, с който България обявява а, независимост след Съединението. Датата наближава. Да, наближава, да, съвсем скоро, 1908, наистина. 22 септември, да. Велико Търново. И в, точно в този манифест, възванието към българския народ, там се казва, че нали, България трябва да се върне към съмейство на цивилизованите народи. Аз не вярвам някой да мисли, че цивилизован народ е този, който напада свой съсед, говоря за Русия. Или пък е, колкото по-далеч от Европа към Азия отиваме, не вярвам на там някой да гледа търсики цивилизовани народи. Цивилизованите народи са европейските народи, там където сме били винаги. Брати и сестри, 52% от вас все още не са се абонирали за канала Чефо. Веднага ще ви кажа, ако го направите, това ще даде шанс на моя канал да излиза на много повече хора в необятното YouTube пространство и YouTube алгоритъм. Нека да се стремим към това поне 80% от зрителите на канала да имат абонамент. Така че, ударете subscribe, ударете една камбанка. Това ще бъде вашата подкрепа за моя труд. Мерси. Виж то, то е ясно, че е така. Аз не мисля друго яче. Понеже говориш за пропаганда. Да. Тези хора а... бяха, бяха се кротнали. Те набраха сила сега, наистина последните, да го кажем, 10 години. Факт. А, и пак казвам, аз не мисля друго яче. Въпросът е, че има един, може би така, Електорат от около 500 000 души, дори да не го зовем електорат, но наши са граждани, които мислят по другия начин, мислят, че цивилизацията води на изток. Как можем ние да имаме някакъв диалог с тях, как можем не непременно да ги убедим в нашата правота, но наистина да намерим път към тези хора, защото mm -hmm. дълбоко в сърцето им те също искат да живеят добре те също искат да имат уреден тротуар, да българския национален отбор по футбол да печели своите мачове, да няма толкова омраза. И как да стане всъщност това съединяване на тези две полярни мнения, изток или запад? Лошото е, че тази европейска перспектива пред България, тя не се реализира. Защото ако тя се беше реализирала в пълна степен, т.е. Ако ние бяхме отрязали още тогава пипалата на Октопода, разбирай, комунистическата икономическа мафия, Държавна сигурност, начина по който БКП преструктурира своя политически монопол в почти пълна икономическа доминация върху економиката, върху економическия живот в страната, тогава сега щяхме да живеем по-различно. Сега щяхме да живеем като всички останали, може би, няма да сбъркам кажа, всички останали страни от бившия соцлагер, които тръгнаха по същия път, по който ние вървим, само че сега са много, много напред. Искаш ли Полша, да ги изредим? Да. Полша, да. Словакия, Чехия, страните от Прибалтика, Литва, Латвия, Естония. Всички а, ме човек. Всичките. Румъния, дори Румъния са по човек. Кой още? Единствено, ние се конкурираме тук с Сърбия и с Македония, общо взето. В. Така че, ако бяхме минали по този път със същото темпо, и може би само ние, единствено, и в все още тогава Съветски съюз, днешната Руска Федерация не се премина през преструктуриране на службите, през иллюстрация в една или друга степен на агентите на техните служби. Както аз... и през шокова терапия, економическия лост, с който може да се. Тук може би трябва, да. Вероятно би било по-добре, ако бяхме минали през нещо такова и ние, да, не през плавен преход и така нататък. Сигурно, но по-добре да коментират хора по-грамотни от мен економически този да. въпрос. Аз смятам, че бихме могли да преживеем. След като преживяхме луканова зима, Виденова зима, нали, можехме да преживеем един по- по-рязък, по-шоков преход от плани планова към пазарна економика, със сигурност. Ма ние сме си миролюбиви, ние дори не си Но разстреляхме то -то диктатора не, да. като румънците. Освен това, ние изнесеме си... носталгия към това. Освен това, пак и не си, пък и не си спасихме архивите на държавна сигурност, както го спасиха берлинчани в източен Берлин, когато а, разбраха там, имало е голям протест на, на Александър Плац, мисля, че беше, разбират, че в тази се унищожават архивите и минават им доста дълъг път до централата на Штази и я блокират я на практика за да спрат унищожаването на архивите. Ние дори това не направихме. Лустрация е имало навсякъде и в Чехословакия, тогава след това се разделят на Чехия и Словакия. А в Румъния тяхната лустрация, гледахме всички ни, тяхната революция, така наречена и разстрела на Челшеско и жена му а, така че ние наистина избрахме, подведоха ни, тръгнахме по такъв път грешен. Аз бих го върнал това до начина по който протече тогавашната кръгла маса, много конформистски, нали, на въпрос от страна на БКП, ма вие нали, няма да искате забраняване на партията от среща, отговарят, които са присъствали там. Мисля, че Петър Барон, Желю Желев и другите не ги помня по именно всичките. Има ги архивите, ги има човек, може да ги потърси. Отговарят. Не, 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 само разпускане на първичните партийни организации, т.е. Клубовете на БКП по месторабота. Да, да е една мекост, една некатегоричност. И така, и така. И затова, понеже тръгнахме плахо, с малки стъпки, несигурни, в грешна посока, затова сме, сега сме тук. Има един култов момент, който съм го гледал, дори ако не се лъжа, на видео, тъй като съм правил. Пак, собствено видео преди около 2-3 години, топ 5 български протести в историята, нещо такова. Има един случай от 89-та края или по-скоро 90-та, когато има. Поправим, ако бъркам нещо като студентски протест, и точно Желю-Желев казва, дайте тук да си тръгнем. за е лека нощ. Да. да, и утре да дойдем пак. Датата ще рискувам да сбъркам да не съм много прецизен, но това е в самото начало ноември. Ти не си декември, ли бил там? Ти си бил не на, на всички. Аз тогава бягах в Казарма по това време и често бягах за да присъствам на тези събития, или ако успея да си рода да ме пуснат отпуска, но. Част от тях, разбира се, 90-та година вече нататък, част от тях присъствах почти ежедневно. и нали, летните, когато са. Наистина, хронологията предпочитам да не възстановявам по памет, че ще сбъркам. Нещо. Но да кажем за този и аз, случай случай. президента Плевнериев. той беше казал за им плакат там, пък то се оказа, че той е бил на друго, по време, на друго място този. Имаше там някакво недоразумение. Имаше нещо. Потърси и ще видиш. Тънка, видимо. сен, смешка. А, да, да. И а... 89-та, мисля, че декември, ноември, декември или януари, веднага след това имаше няколко много големи протеста, на един от тях присъствах, на други не. Митинги, те не бяха, всъщност те си бяха протести. А това е точно, сега се сещам, това е протеста, с искане да се махне член първи от Конституцията тогава, Живков, Живковската Конституция, която определя ролята, член първи на Конституцията, определя ролята на партията ни като водеща. Партията е всичко ни в тази държава, тя е най-отгоре и всичко е не, под ней контрол. И тогава наистина огромна тълпа хора. Сега, искам и се така, че съм бил там, но не искам да излъжа. Може не да съм бил, може и да не съм бил, трябва да видя наистина. Къде съм бил? В казарма ли съм бил? Около тези протести... Не си ли Зимико... правил стрим тогава? Не, не, тогава режисьора... Знаеш кой е покани по този въпрос си разговаряш? Евгений Ми, Михайлов. Михайлов. Да, режисьора. Да, да. Той много... Той, той наистина документираше всичко. Ще не. си го запишеш, защото е наистина добър да. И, избор за гост. Тогава наистина Желев се обръща към хората. Не искам да ги нарека тълпата, но огромна маса хора нали, около, около коня, около Народното събрание им казва нещо смисъл разотивите са, ни лека утре ще се видим, нали, мирно и кротко. И мнозина, и аз в това число смятам, че този него факт всъщност в голяма степен отне е енергията, нали, на тогава и така помогна сякаш прехода, прехода да тръгне в, в грешна посока. Преход, ето, скоро един мой събеседник, един мой гост в моя формат в контракоментар обсъждахме това, че преход е крайно неподходяща дума и крайно неподходяща цел. 아니, защото прехождаш плавно, тръгваш от тук, сега ще направим един преход към НДК, нали, примерно. Ама от тук ще ходим два часа сигурно до НДК. Това е правилната брат, дума? Ими ти го казаш, шокова терапия. Слагаш точка, разпускаш БКП, обявяваш извън закона, забраняваш достъпа до архивите на държавна сигурност, отваряш ги публично, всеки да може да провери кой какво е донасил срещу него и започваме на чисто, започваме на ново. Братя и сестри, ако епизода с Сенгено ви е харесал, може да дадете малко доверие и на епизодите с Антон Иванов и Мартин Петрушев. Те ще ви излязат ето тук. Споделете два часа от живота си с YouTube канала Чефо и поредицата едно на едно. Чао!